Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Усещали ли сте се странно понякога, когато дойде пълнолуние? Гледали ли сте звездите, които сякаш осветяват знаците, които следват в живота ви? Имате ли чувството, че вътре в душата ви се появява една странна, но много позната мелодия, която се разлива вътре във вас, изпълва цялото ви същество и ви кара да тръпнете в очакване? Чували ли сте как плаче душата ви на лунна светлина и как се моли самотата й да свърши? И сякаш вътре в празнотата й вие чувате как прокънтява един стон, един вопъл на онази душа, която ви търси през времето и пространството и която идва, за да бъде заедно с вас. Вашата духовна половинка. Боли ли ви, че сте сами в този изкрейзващ, разпадащ се от нови технологии свят? Вярвате ли, че още миг и ето всичко ще започне от начало? Духовните връзки, има ли ги? Нима съществуват? Какво е усещането, когато срещнеш онази душа, която е тръгнала през времето и пространството, за да дойде тук при теб и да се съберете заедно в едно общо цяло и да образувате една обща душа, която е цялостна и неунищожима? Нима всичкото това може да се случи? И Бог ни го е дал като подарък или като награда за това, че сме минали през нашите страдания и изпитания и го изсипва върху нас като един златен, благодатен дъжд, за да може нашата душа, срещнала своята духовна половинка, да се спре, да си почине, да постигне онази хармония и равновесие, които са характерни там горе за отвъдното. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Днес започваме една много дълга поредица, която е посветена на духовните връзки. Втората ми книга «Духовните връзки» разказва за много случаи, които са необясними, които звучат фантастично, но които действително са се случили. Най-важното за нас е, че духовните връзки съществуват. И когато се срещнем с онези души, които са ни определени, за да изпитаме онази хармония и онова споделяне, които са ни дадени в този живот, ние се усещаме щастливи, ние се усещаме изпълнени с любов и искаме тази любов да я раздадем на всички онези около нас, които не са я получили, и искаме, образно казано, да прегърнем целия свят, за да можем да споделим онова щастие и да раздадем частичка от него на всички, които искат да бъдат щастливи. Живеейки динамично в забързания делник и изкрейзващия свят, посветен на нови технологии и на материални неща, ние сме щастливи, че това днес се е случило на нас
И ние може да се усещаме като бели врани сред множеството черни, но вътре в себе си, в съществото си, ние сме щастливи, защото Бог ни е дал този подарък или тази награда. Защото ние сме срещнали своята духовна половинка. В ерата на Водолея, в която ние се намираме днес, нашата душа сякаш се събужда. Тя проявява нови характеристики, които са характерни за отвъдното. Това са нейните честота и вибрация. И всъщност, на базата на тези честота и вибрация, тя успява да открие своите духовни половинки. Намираме се в ерата на Водолея и нашите души все едно се докосват една до друга. Това може да стане както в реалността, така и в виртуалността, чрез интернет технологиите. Но най-напред ние установяваме, че вътре, дълбоко в себе си, ние имаме нуждата от нещо, което е различно. Това е защото нашата душа сега в ерата на Водолея се е събудила и тя започва да търси онова, което й е необходимо в лицето на другата душа, на онази душа, която е минала през времето и пространството, за да дойде тук, на Земята, и в този момент да се срещне с нас, да успореди честотата и вибрацията си с честотата и вибрацията на нашата душа и заедно да образуват единно цяло, което е силно и неунищожимо. И ние сме щастливи, че днес това се случва на нас. И ние сме доволни, че в този бит и делник, който е изпълнен единствено и само с материални неща, сме срещнали нещо, което е различно. Сме срещнали един човек, с когото можем да споделим самите себе си по всички възможни начини – интелектуално, емоционално, духовно, сексуално. И сме изпълнени с една тиха радост, че най-после сме намерили своя пристан, че най-после вътрешното ни желание за спокойствие и хармония е удовлетворено, защото сме срещнали някой, който говори образно казано на нашия език, има нашите интереси, с когото ни е уютно на душата и с когото можем просто да помълчим заедно, защото това е хармонията, която се получава при духовните връзки и тя е подчинена на други закони, които са свързани с духовното и отвъдното. Тази душа, която е тръгнала от отвъдното и е преминала през времето и пространството, за да се срещне с нас, има същите нужди тук вътре в себе си, които са като нашите нужди. Тя търси също спокойствие, хармония, тя търси разбиране, тя търси грижа, милост и обич. Но тя дава същите тези неща на нас, които стоим отсреща. И всъщност по тези нужди и по тези знаци ние се разпознаваме и се срещаме. Ние можем да срещнем своите духовни връзки както в бита и делника, така и чрез стената на интернет. Често пъти хората, когато сърфират в интернет, установяват, че имат странни усещания. Интернет е построен на фотонният принцип. Аз ще направя отделно видео за интернет и за фотонния принцип, защото духовните връзки са тип фотонни връзки
и усещанията, които се получават между двамата партньори, граничат с фантастичното. Някои хора обясняват, че те не са реални, че те са невъзможни, но всъщност те съществуват, защото днес в ерата на Водолея се включва нашата нова характеристика на душата в лицето на чистотата и в лицето на вибрацията. И когато разпознаваме подобни на нас души, вътре в нашето тяло, в цялото ни същество, започва нещо да вибрира. Разлива се една радост, усещаме едно спокойствие и сме изпълнени с копнеж, че много скоро ние ще се слеем с другата душа по един съвършенно различен начин, който не бихме могли да обясним с думите, които са ни известни. Това е едно усещане за пълнота, за радост, за хармония и в същото време то е реално, макар и необяснимо. В нашия живот много неща са необясними, но имайки в паметта на душата си усещанията, които сме изпитвали в отвъдното, ние можем да ги успоредим и да ги разпознаваме и днес в нашия бит и делник. И когато срещаме своите духовни връзки, вътре в съществото ни сякаш се разнася тази позната мелодия, която ни припомня, че там горе в отвъдното ние сме си обещали, че тръгвайки в този живот, ние ще се търсим, ще се намерим и ще се срещнем и ще изживеем остатъка от този земен живот заедно, споделяйки самите себе си по всички възможни начини, за да можем да преживеем онова чувство на радост, на любов, на хармония и за да можем да отнесем спомена от това преживяване в отвъдното и да го пренесем във всеки следващ земен живот. Духовните връзки – това е една основа, която ние сме изграждали много животи. Това е една основа, на която ние сме стъпили на базата на преминатите от нас страдания и изпитания. Това е един трамплин, който ще ни изстрелва напред и нагоре в едни висини, които са непознати за много хора, които са неизпитвани от тях. Но това, че са непознати за повечето хора, не означава, че те не съществуват. Защото нашите души са дорасли да преживеят подобни моменти, защото Бог ни е дал златния дъжд, който да се изсипе върху нас, защото ние сме заслужили тази Божия благодат и във всеки един момент ние се радваме, когато я получаваме в лицето на духовната връзка, която сме срещнали. Скъпи приятели, ние ще продължим в поредицата занапред да обясним какъв е механизма на духовните връзки, как да ги разпознаваме, къде ги срещаме, какво се случва, когато сме готови за духовна връзка, какви са нашите преживявания и какво се случва, когато не сме готови вътре в себе си да срещнем своята духовна половинка. За всичките тези неща по-нататък аз ще разкажа в поредицата от видеа, които съм подготвила. Какво да бъде посланието за духовните връзки?
Радвайте се, че тук и сега, в този момент, на вас ви се е случило това чудо да срещнете своята духовна половинка. Споделяйте самите себе си по всички възможни начини с нея. Бъдете открити, бъдете честни, бъдете себе си и вярвайте, че само по този начин вашата душа, получавайки този заряд на любов, на прекрасна емоция, на щастие, ще се умножи вътре в самата себе си, ще затрепти с нова чистота, ще промени своята вибрация, докосвайки се до това общо цяло, което е неунищожимо и силно, и ще се възвиси до граници, които граничат в божественото, т.е. в този живот, докосвайки се до преживяванията с духовна връзка, ние се докосваме до божественото. По този начин Бог ни дава своята благодат и по този начин ние получаваме своята божествена награда, срещайки своята духовна половинка. Благодаря ви от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващите видеа, посветени на духовните връзки. Довиждане!